Бих искал да поканя инженер Светла Тодорова, която е един от водещите учители по ресторантьорство в България от Пожарната гимназия по туризъм в Бургас. Повядайте. Да не спрятам с дуалната. Да, да. Значи аз съм учител-методик в професионална гимназия по туризъм град Бургас. Тази година имаме 60 години юбилей на гимназията. Подготвяме кадри за туризма в един сравнително развит туристически регион, където има търсени на наши кадри. И разбира се, гимназията ни участва успешно в почти всички проекти, които са на европейски, от Министерството, включително Еразъм плюс ученически практики, валидиране на знания и разбира се, модернизиране на учебната база, благодарение на 5 спечелени проекта. Напълно модернизирахме учебната база в училище, включително в момента съвместно нашата гимназия с общината модернизираме учебен ресторант, който е към гимназията и с най-новата техника и на много голяма стойност, много модерен ресторант, който ще бъде, който си е наша учебна база. Но най-голямото предизвикателство, преди 3 години сме едни от първите, които приехме паралелка с дуално обучение, професия готвач. Тези 3 години минахме през доста изпитания, тъй като сме едни от първите, които внедриха дуалното образование, обучение чрез работа по българо-швейцарски проект. Това, което искам да споделя с вас е, че реално това положителните страни на този начин на обучение, екип от 4 гимназии, които са приели тази специалност, разбира се, имаше и други екипи с други специалности, се събрахме и направихме нови учебни програми, където заложихме изцяло съвременни неща, които се учат, които трябва да се знаят от нашите ученици. Също този екип седнахме и направихме учебни помагала, които в момента работят нашите ученици по повод на това подуалното образование, че те използват изцяло тези учебни помагала, където са включени новите техники, всичко е с много илюстрации, с много примери това също смятам, че е много положително. И разбира се, от тая година моите ученици, те са 20 на брой, нали, класа е 20 ученика, са вече в реална работна среда, 2 пъти от седмицата, което е 504 часа или 82 часа, те са в обектите. Имаме сключени договори с фирми-партньори, това са 6 заведения, бих могла да кажа, че едни от най-елитните заведения в Бургас. И третото положително, което лично аз видях, е, че седнахме заедно с всички шеф-готвачи и написахме тяхната учебна програма конкретно за заведението. Всяко заведение си има учебна програма, по която те ще работят там и те работят в действителност там. Тоест, тя не е едно към едно към нашата учебна програма, което те учат вътре в гимназията, а това, което реално правят в самото заведение. Разбира се, имаме и трудности, които са от рода, че наставниците трудно възприемат ролята и на обучаващи, което за мен е също, но подобно се работи в тази насока, специални обучения за наставници. И в заключение искам да кажа, че смело мога да кажа, че моите ученици, тъй като аз преподавам и на всички други класове в гимназията, са по-можещи и по-знаещи в сферата на професионалното образование. Нали? Не във всички сфери, но в сферата на професионалното образование са по-можещи и по-знаещи. Благодаря ви.